история ще стартира от тук, непосредствено пред президентството на Република България. За начало ще дадем думата на директора на състезанието, господин Веско Михайлов, за приветствие слова преди откриване. Здравейте, добре дошли на всички, които уважават това мъжки спорт. Искам да благодаря за господин Плевналиев, че се съгласи да бъде офицер на нашата дългогодишна международна колесарска обиколка на България. Една от първите в Европа след големите международни турове, които житяли по Евроспорт. Благодарение на господин Нейко, който също много стои да бъде тук сред нас, и на всички добре дошли, и на състезателите пожелавам успех в цялото състезание. Браво! Сега няколко думи от спортният министър на България, с чиято подкрепа се провежда това най-престижно колоездачно състезание на територията на нашата страна. Господин Свилен Нейков. Уважаеми господин президент, скъпи участници, добре дошли в България. Факт е, че имаме 19 страни участници в обиколката на България, е един голям престиж за нашата страна. Всичко това, което създава нашият български колоездачен съюз, в продължение на години подобряват традициите в този спорт. Тази година имаме нов маршрут и финалът ще бъде в Добрич. Надявам се, че в следващите дни ще протече едно хубаво състезание в знак на спортсменство, в реализация на всичко това, за което са подготвени състезателите, и най-добрият да победи. На добър час и успех! Сега президентът на Българския колоездачен съюз, господин Петър Бончев, ще даде почетни плакети на президентът на България, господин Росен Плевналиев, на господин Свилен Нейков, и също така, нещо много важно, националният екип на България. Добър да се облегче жълто предлагане. Голям празник по ден. Уважението на президента на нашата държава, който е патрон на състезанието, и господин Свилен Нейков, министър на спорта. Искам да връча един плакет и новото, което е, че всички българи и ще връчим по една национална платка за господин Плевналиев и за господин министър Нейков. Разката как се е научил, бе. Седи вика.